Здравейте и добре дошли в днешния влог. Нашата екскурзия днес всъщност ще бъде до едно място, което никога не сме посещавали. Също така самия район сме посещавали доста рядко. Първата ни дестинация за деня е комплекс Рупите. Комплекс Ванга край Рупите е място, за което отдавна знаехме, но така и не бяхме посещавали. В комплексът можете да видите къщата на баба Ванга, там където е приемала посетители, както и да разберете повече за нейния живот. В комплексът се намира и храмът, построен със средства, дарени от нея. В комплексът можете да видите и минерални извори с вода, гореща над 75 градуса. Близо до комплекс Ванга са изградени и басейни, които можете да посетите срещу входна такса. Приключихме с нашата разходка в комплекса Рупите. В момента се намираме до минералните извори, които можете да видите зад мен. Те са с изключително гореща вода, но въпреки това вътре плуват много костенурки, дори видяхме и доста по-големи риби. След комплекс Рупите се отправихме към Хераклея Синтика, руините на античен град, дом на тракийското племе Синти. Доколкото разбрахме от човека там, към момента е разкрита изключително малка част от града, който се намира на няколко нива под земята в момента. Разглеждането ще ви отнеме не повече от 10-15 минути. Здравейте, ние вече сме в Мелник и седнахме да хапнем, тъй като не сме обядвали. Заведението, което избрахме, видяхме, докато се разхождаме, видяхме, че има добри отзиви и решихме направо да се възползваме от това, че имаше свободни маси. Това, което сме се поръчали, е миш-маш и телешки кафтенца за мартин, които изглеждат много вкусно. Избрахме хотел Златен Рожен, тъй като вече бяхме отсядали в Мелник, а и ми се искаше да сме в близост до Роженския манастир, защото предполагах, че ще ходим до него пеша. Хотелът ни хареса, както и храната. Доколкото разбрахме, има сауна и джакузи, които обаче не успяхме да изпробваме този път. Точно се качихме до паркинга на Роженския манастир и просто не можете да се представите колко е красиво. Слънцето явно тръгва да залязва и огрява другата част от пирамидите, която е срещу нас, ще ви я покажа, но просто е изключителна красота. Сега ще се разходим, ще видим манастира и след това ще тръгнем по пътеката, която всъщност води към Мелнишките пирамиди. Най-вероятно няма да я минаваме цялата, но ще направим една кратка разходка, може би около 15-20 минути, за да видим там дали ще успеем да стигнем за да видим част и от тези пирамиди. За около 5 минути ходене стигнахме до първата беседка и мисля, че стигнахме до първата гледка. Ето е гледката и зад мен. Много е красиво, но виждаме, че идват доста черни и дъждовни облаци, затова тръгваме надолу. Ако успеем, ще разгледаме манастира, а ако не, може би ще дойдем утре, тъй като се оказа, че той ни е доста близо. Така че ако не успеем сега, утре със сигурност ще дойдем отново.
приключихме и с разходката до Роженския манастир. Може да го видите зад мен. Ето ни е и картичката от тук. Ние с Мартин като цяло гледаме почти винаги, когато ходим някъде, да си купуваме или някоя картичка, или някакъв сувенир, или каквото има да се продава, особено ако продават по-възрастни хора. Все още не ни е хванал дъжда, но го виждаме, така че тръгваме вече към колата. Добро утро! Преди малко станахме и сега се отправяме към ресторанта, където ще закусваме. След това ще видим какви са възможностите за винени турове. Въпреки че е рано, искаме да направим една такава разходка. Всъщност аз доста отдавна искам. Видяхме, че към хотела има винарна, която предлага такива възможности, така че най-вероятно ще видим какви са условията и как може това да се случи, дали всъщност може, тъй като днес е неделя и не знам дали предоставят тази услуга, но ще разберем малко повече след като слезем на рецепция. Стигнахме до винарната, но установихме, че тъй като няма кой да ни кара колата, няма да ходим на винен тур сега. За сметка на това ще посетим музей за ретро автомобили, който също е към самата винарна и се намира точно до нея. За музея ни разказаха, че единствения специално проектирана за това сграда в България. И за разлика от повечето ретро музеи, които включват основно няколко марки автомобили, тук има цяла селекция, която включва американски ретро коли. Входът е 12 лева и разглеждането му би отнело около 15 минути, но това зависи от това колко се интересувате от автомобили.